Добре, здравей всички, аз съм Сивчо и днес ще ви покажа как да се направите сервер на Minecraft. Като за начало, стеглите Minecraft сервер, някакъв там, пишете от сайта на Minecraft. Стеглите си, така до от it, here, стеглите Minecraft сервера на 79. Да, в момента излязваме на 79 и затова ще използваме него. Да, аз си стеглих на 79 и 10. Защото нещо 10 на мене ми е предсакано, пък и не е само на мене. И затова, ако дава нещо 9 трябва 1.7.10 текстето, ще ви сложа линк да си стигнете 1.7.9. Така, много подробност. Ще трябва да си стигнете и хабачи от пак софтоник. Си го теглите. Така, когато си стигнете Minecraft сервера, направите една папка, която ще се казва Minecraft сервер. Ето. Да, така ще Minecraft Server 2 или Minecraft Server. И вътре поставяте ето този файл, който е нали, Minecraft Server 179.exe. Така. След като поставите и го отворите, да, тук ще трябва да пишат проценти, раз други неща и най-като да пише долу и да ви се появят ето тези неща. Да ви защо 179 също и някой прецакал нещо. След като се появат тези неща, първото, което трябва да направите е да чуете на сервер Proper Times. Така, доста са Proper Times, така че ще трябва го любим екран. Така, сега направо ще ви казвам какво да пипате и какво не. Това е ако искате да има Add, т.е. Nether, ако искате да има True, ако искате да няма False. Така, това левел name е, примерно, ето тук светът ви се казва World, самата папка се казва World и ето тук се казва World. Ако си стигате някакъв мап на Skyblock или нещо, тук правите една папка, те си стигате, правите една папка Skyblock и вътре слагате файловете и тук нали го примерувате на Skyblock. Да, аз ще остана World. Аз ще остана World, защото все още няма Skyblock или нещо друго. Така, другото, което е важно да не пипате, е сервер порта, който е, ако имате рутер, както аз, хваща Wi-Fi в момента, там ще трябва да влезете да, по, за да почува, трябва да влезете в CMD, да напишете IP config, да си видите IP-то, да отидете, да, добре си го стача 255-65. Level type, default. Така, server IP, това ще го видим след малко. Whitelist трябва да е false. Освен ако не искате, приверете го whitelista. Само определени играчи да влизат. Аз нищо само определени играчи да влизат, така че ще го стана false. Да се спават животни, true. Не, online mod. Задължително трябва да е false. Защото при вашето е на true, вие трябва да го направите на false. Защото ако е на true, ще трябва, тези хора, които ще влизат, трябва да се сплатят на версия на играта. Само дори вие да сте админ или някакъв тук, трябва да се сплатят на версия. Тук за ресурс пак, ако искате сервер да има texture pack, за целта обаче трябва вие да се стигнете някакъв texture pack, да отидете в направо процент. Дата процент. Да, чакам да заради. Трябва да влезете в сайта на Texture Pack и да напишете името на Texture Pack-а. Ето тук, на Resource Pack. Тук за PvP. Ако искате да си нарасте щети, да се биете по така казано, го направете на True. Но ако не искате, като мен, го направете на False. Тук Difficult, 0 е Peaceful, 1 е Easy, 2 предполагаме Normal и така нататък. Едно е дефолт. Така. Game Mode. 0 е Survival. 1 е едно е Creative. И вече 2 е новия, който Adventure. Ако искате да сте на Game Mode 1, го правите на едно Max Players, да кажем 32. Тук да се спава чудовища, дори да сте на Hardcore, примерно, или на Hard. Ако направите да се спава чудовище на фолст, то няма, че няма се спават,
Ако е на true, ще се спава чудовище. Тук либо ви обясня. Тук структури да се генерират, като селца и други неща, спава protection. Тето и как ще казва сервер. В смисъл, дали знаете, че като си направите сервер, сега пак покажа, че го пиша. Дали като влияете, аха, готово, супер. Ще го кажа. Когато, примерно, ще добавите сервер, вие го кръсвате както искате. Примерно, ето го, моя Minecraft сервер. Те го кръстих. До истинското време е Сивчо сервер. Ето го, Сивчо сервер. Ако го промениш, ще кажа по друг начин. Както искате. Така. Преди да сейфите обаче тези неща, тук пишете стоп, защото предполагам, че ще се заредил. И това го записвате. И го затваряте. Така, тук е някакви опнати играчи, ако искате да има, да кажем... аз искам да се опна, но това ще го сейфам. Ето whitelista, пример тук от бача, нали аз вече ви казах, тук бавате по IP. Това е бавате играчи и така нататък. Така, за да пустите, да, забравихме да кажем за IP-то. Отивате пак на server properties. Отваряте хвачето и то ще ви е спрял всъщност. То ще ви е така. Ви го пускате. Ще го пита за name, как да се казвате, за никнейм. И го чакате да напишете си никнейма и чакате да зареди. Така, ако искате да джойнете в някой приятел нетворка, цъкате на join с нетворк и пишете името и парола. До тук за вас ще трябва да се направите нетворк, тук цъкате create нетворк, как се казва, бля бля бля. Парола, каквато искате, и още една, и цъкате Create. И всеки, който трябва да играе в сервера, цъкате Join и пише там, както казваш, и паролата, която беше, и се джойва. Така аз вече имам, и за целта, да може да влизате другите във вашия сервер, купирате това IP и го поставите ето тук. Така. И с това IP ще влизате вие и ще влизат другите, които вече са джойнали във вашата нетворк. Ето сега ще направя, примерно... Парола... Тей, цъка на крит. И ето я, моята мрежа. Тук ще покажа, нали, кои играчи са вътре. И ако искате да се джойнете, пишете, нали, името и паролата. Там, когато ви цъкате джойн. Това са моите течи, някъде са джойна. И да. Така, за да си влезете в сервера обаче, трябва да пуснете това Minecraft сервер. Да вас, когато ви спише долу, само че не ме защо, по някаква странна причина не ми го пише. И поне сервер за 179 и... Дали хвете се на 179. Чакаме Play. Така, чакаме Multiplayer. Примерно Direct. На ад сервер и ще окръща да ви Сивчо сервер. Така по името. И IP-то, сега ще видим от това и го копираме, да ви казвам. Поставяме го сами две точки и пишем 25565, което е порта и цъкаме надолу. И да, това с последния и влизаме, ето логнахме се в сервера. И виждате... Тук... Не. Да, в момента нямам... не мога да използвам колата GameBot, но ето това е вашия сервер. И да, дали ви казах, ако трябва да се джойне в нетворка, за да може и другите да влизат. Примерно, имате друг компютър и искате да влезете в сервера, пишете името на нетворка и паролата и влизате с IP-то и с порта. Така, това е моят сервер. И да. Трябва задължително да имате хавачи, за да можете да влизате в сервера на другия. Явам се, и като искате да спете сервера, пишете стоп, защото тук можете оп, примерно, ще се прашете. Мисля, че те се опваха хора. Ама, да, мисля, че така беше, на ваше ви спише, разбира се, само че на мен нищо подсакало, както те, за да спите сервера, пишете стоп. Ето така. Можете да излизате от хавача, ако няма да го използвате, разбира се. Така,
така излизаме. И надявам се това да ви помогнало. Пишете ми, ако имате някакви проблеми, особено с това 1.7.10, с което аз не се имам проблеми. Да ви дам, да ви сложа линка към 1.7.9 или ако искате се ви се уверите. Надявам се клипа да ви е харесал, не забравяйте да коментирате, да се абонирате и така нататък.